Добър ден, драги зрители! За тези, които сега включват своите екрани, намираме се в столичната зала Христо Ботев. А само след секунди ще започне матча между Левски Волей София и Марица Пловдив. Това е последния матч от допълнителния турнир на Държавното женско първенство, след който ще станат ясни и плейофните двойки. Трети ден вече се играе този турнир, като срещата между Левски Воли и Марица е последна. До момента отбора на Левски има две победи, съответно над Марица и над ЦСКА. А Марица пък има победа и загуба, като жълто-сините загубиха от ЦСКА и победиха Спартак Варна. А до момента Спартак Варна няма нито една победа. Всъщност днешния матч може да повлияе на класирането, ако Марица се умее да победи Левски Волей. То може да вземе и първото място, разбира се, ако това стане с 3 на 0 и 3 на 1. Има няколко варианта за крайното класиране. Както казах вече, при победа на Марица с 3 на 1 или с 3 на 0, това автоматично ще ги спрати на първото място. Ако Марица все пак победи Левски с 3 на 2, това оставя ЦСКА на второто място. А при загуба на Марица от Левски, маричанки остават на третото място. В първата среща от този турнир, за тези, които не са наблюдавали матча, да кажем, че ЦСКА победи на много трудно Спартак Интерком груп с 3 на 2 гейма, след като изоставаше с 0 на 2 и червените се умяха да обърнат матча до 3 на 2 гейма. А сега да ви кажа стартовите шестици на двата отбора. За Марица с номер 1 Николова, с номер 6 Цветелина Николова, с номер 7 Бояна Андреева, с номер 9 Диана Малинова, капитанката на отбора, с номер 11 Мира Тодорова, с номер 12 Борислава Янкова и номер 13 Евелина Монова, либерото на отбора. За Левски Волей с номер 1 Виктория Григорова, с номер 2 Вероника Бежандолска, с номер 4 Нася Димитрова, с номер 6 Мирослава Паскова, с номер 7 Гергана Петрова, с номер 8 Петя Баракова и либеро на отбора Кристин Кучагова. Начало на този матч разпределителката Цветелина Николова изпълни начален удар за Марица. Гергана Петрова опита да пробие блокадата на Марица, на неуспешно. Трета възможност за сините отново неуспешна. Сега пък Марица може да организира своята атака, но маричанки също прехвърлят. Отново Гергана Петрова, отново блокадата на Марица е на местото си. Възможно за Марица, но тук се получава дълго разиграване. Гергана Петрова от Левски. Сега Диана Малинова и Диана Малинова най-накрая се умява да отбележи точка и това е първа точка в актива на Марица. Марица побежда на Левски с 1 на 0. А Цветелина Николова, разпределителката на Марица, отива за втори начален удар. Виктория Григорова. Атаката на Виктория Григорова през центъра е успешна. За миг помислиха маричанки, че излиза в аут, но не. Това изравнява резултата и резултата вече е 1 на 1. Разпределителката на Левски Волей Петя Баракова. Диана Малинова. Нейната атака обаче е спасена. Възможност за Левски. Еммануела Димитрова и тя не успела. Втора възможност за Диана Малинова да се реваншира и тя наистина се реваншира, като носи втора точка
за Марица. Марица повежда 2-1, а самата Диана Малинова отива на крайната линия. Вчера маричанки показаха една доста колеблива игра срещу варненки, като много трудно успяха да победят с 3-1 и то с резултат, който излизаше след 25-та точка. Днес обаче са с амбиции за победа срещу ЦСКА. Дали това ще стане, ще видим. А резултата вече е 3-1 в полза на Марица. А на началния удар отново е Диана Малинова. Много интересно развитие се получи при този начален удар на Диана Малинова. Той уцели главата на Мирослава Паскова, след което излезе в аут. Публиката започна да се смее. Резултатът е 4-1, след като Диана Малинова уцели главата на Мирослава Паскова. Самата състезателка също се засмя. Топката много интересно отскочи от нейната глава и отиде извън крайната линия. А Диана Малинова за трети пореден начален удар. Добър начин, това е аз. Аз за Диана Малинова. Резултата вече е 5-1 в полза на Марица. Отново Диана Малинова застава на крайната линия за пети пореден сервис и това е аз. Втори пореден аз за Диана Малинова. Резултата е 6-1. Страхотно начало за отбора на Марица. Отново Диана Малинова. Начален удар. Този път обаче топката е в аут, съвсем близо до крайната линия, но в аут и това спира тази хубава серия, която направи Диана Малинова. Резултата вече е 6-2 в полза на Марица. Тук неразбирателство се получи между маричанки. Резултата вече е намален 6-3. А Гергана Петрова ще изпълни начален удар за сините. Умекотена е атаката на маричанки. Възможност за сините не успяват. И този път Марица бележи точка. Това беше Никол Николова, да. Никол Николова се умя да преодолее двойната блокада на сините. Резултата вече е 7-2 в полза на Марица. А това е нова точка в полза на Марица. 8-2. Първо техническо прекъсване. Марица води на Левски волей с 8-2. Край на първото техническо прекъсване при резултат 8-3 за Марица. Борислава Янкова изпълни този начален удар. Емануела Димитрова, нейната атака е спасена. Отново възможност за Марица. Сега Левски. Това е Мирослава Паскова.
Добра атака за Мирослава Паскова и точка за Левски. Резултата е 8 на 4. А Виктория Григорова се запътва към крайната линия. Залогът на този матч е голям. Може би това дава сили на Марица за това невероятно начало, което правят маричанки. Защото, както казахме, ако победят, това ще ги изпрати на първото място в крайното класиране на този турнир. Междувременно резултатът е увеличен, вече 9 на 4 в полза на Марица. Силвия Андреева ще изпълни начален удар за Марица. Добър начален удар за Силвия Андреева. Разсеяно посрещане. Невъзможност на сините да организират атака. Но сините спасяват съответно атаката на Марица. Сега маричанки втора възможност ще имат. И тя е успешна. Това бе Мира Тодорова, която с кръче отбеляза точка. Резултатът е 10 на 4 в полза на Марица. Страхотно начало на маричанки. И отново Марица спасяват атаката на Левски. Да видим втората възможност. Този път и най-накрая Емануела Димитрова успява да преодолее блокадата на Марица и отбелязва точка. Резултата е 10 на 5. 5 точки маричанки водят в този първи гейм, след като направиха страхотно начало и със силен начален удар успяха да вземат предмина. Колеблива е играта на Левски воле. Ето поредно неразбирателство. Почуди се Мирослава Паскова и Нася Димитрова. Погледнаха се кой да вземе тази топка и в крайна сметка неразбирателството остави топката да падне на земята. А това е точка за Марица. А междувременно смяна в отбора на Левски. Кръстина Якимова влезе, а излезе Мирослава Паскова. Треньор на Левски волей Радослав Бакърджиев търси промяна, след като играта на отбора му не върви в тези начални минути. Резултатът е 12 на 5 в полза на Марица и маричанки все повече увеличават разликата в този първи гейм. Потърси тук изненада разпределителката на Левски, не успя. И в момента нова точка за Марица. Резултата вече е 13 на 5 в полза на Марица. Второ прекъсване за отбора на Левски волей. Не очаква треньора на Левски волей Радослав Бакърджиев това развитие на матча. Преди матча той бе убеден, че отбора му излиза за победа. Каза, че не очаква да има как да го кажа, завързаност в този матч. Но явно всичко се случва, особено на женски матчове. И както видяхме в предишния матч, ЦСКА едва победи Спартак Интерком груп, така и сега маричанки започват страхотно на Вито, поредна блокада на Марица. И това е 14 на 5 за Марица след блокадата на жълтите. Но смяна в състава на Левски. Завръща се Мирослава Паскова. Излиза Якимова от игра. Даде треньора Радослав Бакърджиев малко почивка на Мирослава Паскова. Отново атаката на сините не е добра, прехвърлиха, но тук сега ще имат време за поправка. Но не подаде разпределителката добра топка. Получава се дълго разиграване. Нася Димитрова и
блокада за Марица. Резултата вече е 15 на 5. 15 на 5 в полза на Марица. Нова смяна. Излиза Емануела Димитрова. Влиза номер 9 Мариета Недева. Търси начин и треньора Радослав Бакърджиев да промени нещо. Няма е тази острота в атаката на Левски, както е друг път. Ето, отново грешка за Левски. Нася Димитрова изкара топката в аут. И резултатът е 16 на 5 в полза на Марица. Второ техническо прекъсване. Невероятно начало бележат маричанки. След вчерашната им неубителна игра, нещо явно разборът е бил добър, който е направил треньора Иван Петков, защото днес просто те се показват в съвсем различна светлина от вчера. Започват много стабилно, докато сините днес се показват в негативна светлина в този първи гейм. Посрещането им куца, няма и остротата в атака. Грешка обаче от начален удар. Никол Николова греши и това е точка за Левски, 16 на 6. Мирослава Паскова на начални удар. Мирослава Паскова изпълнява начален удар. Блокаут и това е нова точка за Марица. 17 на 6. Мира Тодорова на началния удар за Марица. Най-накрая сините чрез Нася Димитрова успяват да отбележат точка. Нася Димитрова с успешна атака през центъра. Това е седма точка за Левски волей. 17 на 7. И това е аз на Нася Димитрова, което е осма точка в актива на Левски волей. Отново Нася Димитрова на крайната линия. Отново добър начален удар. Нася Димитрова прехвърлят маричанки. Възможност за Левски. Гергана Петрова обаче не успя да се възползва от тази възможност. И Диана Малинова видя пророка в двойната блокада, като реализира точка 18 на 8. 10 точки води Марица в този първи гейм. Цветелина Никола изпълнява начален удар. Гергана Петрова успя. Гергана Петрова да промуши топката между двойната блокада на Марица и това е 9-та точка в актива на Левски. 18 на 9. Петя Баракова изпълнява за Левски. Добра атака за Борислава Янкова. 19-та точка за Марица. 19 на 9. Диана Малинова. Начален удар за Марица. Нова възможност за Марица да увеличи актива си. Спасява Левски волей, но не може да организира атака и това е грешка на Гергана Петрова. По-точно не успя Гергана Петрова да прехвърли. Топката отиде в мрежата и резултата е 20 на 9 в полза на Марица. А в игра се завърна Емануела Димитрова. Отново Диана Малинова на начален удар. Емануела Димитрова.
И това е аут. Съдиите отсъждат, че топката е в аут. Нова точка в полза на Марица. 21-9. Пълно и тотално превъзходство за маричанки в този първи гейм. И това е втори пореден аут за Емануела Димитрова, което носи 22-ра точка в полза на Марица. 22-9. Диана Малинова, трети начален удар. Отново много добър начален удар на Диана Малинова, но този път се умяха все пак сините да се организират, като Виктория Григорова завърши с атака през центъра. Самата Виктория Григорова напуска играта, на нейно място на треньора вкарва Савина Гоцева. Гергана Петрова на крайната линия за Левски волей. Добър начален удар за Гергана Петрова. Връщат маричанки, възможно за Левски за точка. Мирослава Паскова, но Мирослава само прехвърля. И този път Силвия Андреева се възползва от предоставената възможност. 23-та точка за отбора на Марица. 23-10. Наса Димитрова не е убедителна в атака. Но този път топката е отсъдена в аут на Силвия Андреева. И това носи 11-та точка в полза на Левски волей. 23-11. Савина Гоцева ще изпълни начален удар за Левски волей. Силвия Андреева с добра атака и това е 24-та точка за Марица. 24-11, самата Силвия Андреева отива на крайната линия. И това е точка за Марица след грешка на Левски, има докосване на мрежата. 25-11. Марица печели първия гейм с резултат 25-11.
начало на втори гейм. Намираме се в столичната зала Христо Ботев, а в момента играят отборите на Марица Пловдив и Левски волей София в първия гейм. Левски волей спечели убедително с 25-15, а в момента започва втори гейм. Този матч е важен за Марица, защото ако спечели срещата, Марица може да вземе първото място. А след изиграване на този матч ще се определи и крайното класиране, което е важно за определене на плейофните двойки в женския шампионат. Играе се на кръст, първи, четвърти, втори, трети. Първа точка за отбора на Левски. 1-0 поведоха сините. Атака на Диана Малинова. Срещна блокадата на сините. Сега възможност за нова точка на Левски. Виктория Григорова. Успешна атака през центъра на Виктория Григорова. И Левски волей повежда с 2-0. Отново Петя Баракова за трети сервис. Разпределителката на сините на крайната линия. И това е ас. Директна точка от начален удар за Петя Баракова, а Левски волей побежда с 4-0. Виждате, драги зрители, какви обрати настъпват в женския волейбол след пълната и тотална доминация на Марица в първия гейм. В момента стабилно начало за Левски волей, като сините след добрия начален удар на Петя Баракова поведоха с 3-0. Четвърти сервис за Петя Баракова. Дали ще продължи тази успешна серия? Не, греши Петя Баракова. И това е точка за Марица. Резултата е 3-1. А разпределителката на маричанки Цвети Николова отива на крайната линия. Отново отлична атака на Виктория Григорова през центъра. И това е четвърта точка за Левски волей. Левски волей повежда с 4-1. Подобен сценарий, но с обратен знак за Марица, беше в първия гейм, когато маричанки поведоха с 4-1. Сега това правят сините. Сега добър сервис на Гергана Петрова. Не могат маричанки да организират атака. Възможност за Левски. Мирослава Паскова. Тя не успява, но ще има втора възможност. Това обаче е Емануела Димитрова. Тя също не успява. Трета възможност има кой? Мирослава Паскова, блокаут. Не, топката не е добра. Отсъдена е в полза на Марица и резултата е 4-2. Диана Малинова на начален удар. Отсъдена е мрежа на маричанки. И резултата вече е 5-2 в полза на Левски волей. Виктория Григорова се запътва към крайната линия. Никола Николова, но нейната атака среща блокадата на Левски волей. И това е шеста точка за отбора на Левски волей. 6-2 повежда цените в този втори гейм. И сега на своя ред цените засилиха началния удар, а пропука се пък посрещането на маричанки, което доведе до това развитие в матча. Нова възможност за сините. Добра защита на двата отбора. Невероятна защита на маричанки. Отново се умяха да върна топката. Публиката пляска. И в крайна сметка Емануела Димитрова
слага точка на този спор. И това е 7 на 2 в полза на Левски волей. Страхотен обрат настъпва в този втори гейм. И след неубедителната игра на сините в първия, сега те стартират много стабилно. Ето, поредна илюстрация. Директна точка от начален удар. Лошо посрещане на Диана Малинова, а резултата вече е 8 на 2 в полза на Левски волей. Обаче сините губят начален удар. Това бе Виктория Григорова. И това е трета точка за Марица. 8 на 3. Отлична атака на Нася Димитрова през центъра, която носи девета точка на Левски волей. Сега в момента Мануела Димитрова е на крайната линия за сините. Добър сервис за Левски волей, който има, дава възможност за точка. Не успява обаче атаката на Мирослава Паскова. Гергана Петрова обаче успява. Нова точка в актива на Левски. 10 на 3. Повтаря се първия гейм, но с обратен резултат. Емануела Димитрова на крайната линия. Абсолютно по същия сценарий се развива, само че този път превъзходството е за Левски волей. Най-накрая Марица успява да отбележа точка. Това е четвърта точка в актива на Марица. 10 на 4. Димитрова с добра атака. 11 на 4 в полза на Левски волей. Мирослава Паскова на крайния, на началния удар. Добър начален удар на Мирослава Паскова. Никола Николова прехвърля топката. Възможно за Левски волей. Втора възможност. Гергана Петрова обаче не успя, прехвърля топката. Това правят и маричанки. Отново Левски волей възможност, но тук се получава прехвърляне от двете страни. Никой не може да организира атака. Страхотна защита на двата отбора. Гергана Петрова и не успява Гергана Петрова. Това е точка за Марица. След това дълго разиграване, е спечелено от Марица. Резултата е 11 на 5. Никола Николова на крайната линия за Марица. Атака през центъра за Наса Димитрова и тя бележи нова точка за Левски. 12 на 5. Много добра игра през центъра в тези минути за състезателките на Левски волей. Нася Димитрова на начален удар. Добър начален удар за Нася Димитрова. Да видим и Диана Малинова. Омекоти блокадата на едната атака. Възможно за Левски, но прехвърли Гергана Петрова. Отново Диана Малинова и тя прехвърля. Гергана Петрова, спасена е нейната атака. Трета възможност за Диана Малинова.
Отново е спасена нейната атака. Добра защита на двата отбора. Четвърта възможност за Диана Малинова. И този път атаката на Диана Малинова на четвъртия път е добра. И това е точка за Марица. 12 на 6. Волей. Протестират маричанки. Твърдят, че топката е в аут, но съдята показва блокаут. Иска обяснение капитанката Диана Малинова, но съдята е категоричен. Точката е в полза на Левски Волей. 13 на 6. А треньора на Марица Иван Петков иска прекъсване. Баракова е началния удар, подновява се играта след почивката поискана от Марица. Успешна атака през центъра на Борислава Янкова и това е седма точка за Марица. 12 на 7, а Цителина Николова, разпоредителката, ще изпълни начален удар. Добър начален удар на Цветелина Никола. Не могат да организират цените нападения. И отново Борислава Янкова с атака през центъра носи 8-ма точка на Марица. 13 на 8. Че Цветелина Николова греши началния удар и това е 14-та точка в полза на Левски Волей. Левски Волей води 14 на 8. Отново отлична атака през центъра на Борислава Янкова. Нова точка в полза на Марица. 14 на 9, а Диана Малинова на крайната линия. И това е много добър начален удар на Диана Малинова. Едва му успяха да прехвърлят сините. Този път обаче те спасиха атаката на Марица. Но не самите те не се умяха да направят атака. Действията им доведоха до топката в мрежата. 14 на 10. Все още води Левски Волей, но вече е намалена предината на сините. Само 4 точки. И тук е неразбирателство между разпределителката Виктория Григорова. И това води до точка за Марица. 14 на 11. Само на 3 точки е намалена преднината на сините, след като водиха убедително от 14 на 8, сега 14 на 11. Преднината им остана само 3 точки.
срив в играта на Левски волей в тези минути. Мрежа отсъдена от съдиите и това е нова точка за Марица. 14 на 12, а треньора на Левски воле иска прекъсване. Успешен сервис за Марица. Срива в играта на Лески продължава. И това е точка за Марица. 14 на 13. Вече само една точка преди нас за сините. Най-накрая обаче Виктория Григорова се умява да прекъсне тази серия, която направи Марица. И бележа точка с атака през центъра. 15 на 13 за Лески, а Виктория Григорова е на начален удар. Отново грешат сините. И това е точка за Марица. Резултатът е 15 на 14. Отново само точка предина за Левски волей. Атака в аут за Левски волей. И вече резултатът е изравнен. 15 на 15. Обрат страхотен правят маричанки, след като изоставаха с 8 точки. С 7, прощавайте. Жълтите се умяха да изравнят играта. Но междувременно, все пак, сините успяха чрез атака, с атака през центъра да отбележат точка. Резултатът е 16 на 15 в полза на Левски. Да се подновява след второто техническо прекъсване. Левски води с една точка, 16 на 15, но добра атака на Никол Николова води до ново равенство 16 на 16. Отново маричанки се върнаха в този гейм, след като изоставаха. Левски волей бе взел солидна предина, но настъпи срив в играта на сините. Поредно лошо посрещане. Върна се топката в полето на Марица. А след тази атака на Мира Тодорова, Марица излиза с една точка напред. 17 на 16 в полза на Марица. Смяна в отбора на Левски. Връща се Мирослава Паскова в игра. Търси какво да направи Радослав Бакърджиев, за да промени ситуацията. Маричанки обаче загубиха сервиза си, дадоха подарък на сините. Резултата е 17 на 17, ново равенство. Мирослава Паскова, добър начален удар, разсеяно посрещане за Марица. Все пак Никол Николова успя, като направи блок-аут. И Марица отново води с 18 на 17.
единоборство. Той е спечелено от Левски и ново равенство 18 на 18. Важни минути за двата отбора. Кой ще вземе предимство след това равенство? Възможно за Левски волей. И блокадата на Марица е непробиваема. 19 на 18 за Марица след двойната блокада на маричанки. Излиза Никол Николова, влиза Велина Кънсъзова. Смяна в отбора на Марица. Мира Тодорова изпълни начален удар. Отново сините не успяха да организират атаката си. Но това не направиха и маричанки. Сега възможност нова за Левски воли. Гергана Петрова, но нейната атака е спасена. Отново Гергана Петрова. Но там е Велина Кънсъзова. Страхотна защита на Велина Кънсъзова. И Диана Малинова успява. Нова точка за Марица. 20 на 18 в полза на... Имахме малки проблеми с звука в момента. 22 на 22 точки преднина в полза на Марица. Завръща се Никол Николова в полето на Марица. Излиза Велина Кънсъзова. Тя свърши много добра работа в, на задна линия и спаси две невероятни топки. Виктория Григорова с добра атака през центъра. 22 на 21. Все още точка преднина за Марица.
Виктория Григорова на крайната линия за Левски волей. Добър начален удар, разсеяно посрещане. Опитва Диана Малинова, прехвърли линията. И това е Наса Димитрова, която с атака през центъра носи 22-та точка, 22 на 22 равенство в резултата. Виктория Григорова на началния удар. Успяват сините да спасят атаката на Марица. Гергана Петрова. Възможност обаче сега за Марица. И това е аут. Аут на Мира Тодорова. И това е 23-та точка за Левски волей. А сега настъпва смяна. Влиза Бояна Андреева на мястото на Силвия Андреева. А Виктория Григорова с нов начален удар. Този път Бояна Андреева носи успешна атака, отбеляза Бояна Андреева, и носи нова точка 23 на 23. И в Левски волей има смяна. Завръща се Емануела Димитрова. Важни минути в края на този гейм. Борислава Янкова на крайната линия за Марица. Не успяват от първия път сините, но това прави Емануела Димитрова, която успя да преодолее блокадата на Марица. 24 на 23 за Левски волей, а Емануела Димитрова на крайната линия. Емануела Димитрова. Никол Николова. И Никол Николова успява. 24 на 24. Ново равенство в резултата. Нова смяна. Излиза Бояна Андреева. Отново се завръща Силвия Андреева. Тя ще изпълни началния удар за Марица. Разбирателство, не се разбрах разпределителката и Наса Димитрова. И това доведе до точка за Марица. 25 на 24 предимство за Маричанки. А Силвия Андреева отива за нов начален удар. Точка дели Марица да затвори и този гейм и да поведе с 2 на 0. Кръче на Наса Димитрова и това е аут. Аут и с 26 на 24 Марица печели и втория гейм в тази среща. Невероятно развитие и в този матч, като Марица води на Левски с 2 на 0 гейма. Thank you.
начало на трети гейм в срещата между Марица Пловдив и Левски Волей София. Марица води с 2 на 0 в тази среща. В първия гейм 25 на 11, във втория гейм 26 на 24. Пълно предимство на маричанки в първия гейм. Взеха инициативата от началото. Направиха огромна разлика и затвориха много лесно този гейм. Във втория гейм стана обратното. Левски поведе с 8 на 2. Продължи да увеличава аванса си. Поведе с 14 на 7. След което обаче настъпи необясним срив в играта на сините. Те бяха застигнати от маричанки и след игра, равностойна игра до края на гейма. Пловдивчанки отново наложиха волята си и продължава тази игра с много грешки. Неубедителна игра на Левски в момента. Сгрешиха сините начални удари. Една на една са точките в този трети гейм. Ето отново Гергана Петрова заби топката в мрежата при своята атака, което дава точка за Марица. 2 на 1 повеждат маричанки. В първите два дни в този турнир Гергана Петрова беше невероятна в атака. Просто нямаше кой да я спре. Но в днешния ден много нисък процент показва за сега Гергана Петрова в атака. Което веднага се отразява на играта на целия отбор. А пък маричанки от своя страна след неубедителните първи два дни в този турнир днеска се представят в страхотна светлина. 3 на 2 е междувременно резултата за Левски Волей. За любителите на волейбол да споменем, че днес има и други срещи, освен тази тук. В Плевен се играе матча за петото място в крайното класиране между отборите на Спартак 9-6 и Славия Сун. А в момента Спартак Плевен води на Славия с 1 на 0 гейма, като първия гейм плевенчанки печелят с 25 на 19, а във втория водят с 4 на 1. Освен женските матчове, днеска се играят и два матча от Купа България при мъжете от 8 на финалите. В момента започна матча между Славия София и Арда Кърджали, като Арда води на Славия с 1 на 0 гейма, 25 на 21. Всички резултати може да проследите в специализирания волейболен сайт bgvolleyball.com. Да се върнем на игрището, защото грешат цените, грешат и Марица води вече с 6 на 3 в резултата. След няколко поредни грешки на сините. 6 на 3 за Марица. След края на тази почивка възобновява се играта при резултат 6 на 3 в полза на Марица. Продължава неубедителното представяне на сините. Не могат да организират добре атаката си. Тук добри моменти в защита. Сега възможност за Марица. И този път обаче
Силвия Андреева не можа да преодолее блокадата на сините, като това е точка за Левски волей. 6 на 4 е резултата. На крайната линия застава Виктория Григорова за Левски волей. Отсъдиха съдиите тази атака блокаут. Поколебаха се за момент, но в крайна сметка я отсъдиха в полза на Марица и резултата е 7 на 4 в полза на Марица. 3 точки предина за маричанки и 2 гейма спечелени от тях. Този път Мирослава Паскова успява да преодолее блокадата на сините и това е пета точка. Марица води 7 на 5. Това е Мануела Димитрова на крайната линия за Левски. Ако Марица спечели този гейм с 3 на 0, това ще обърне класирането до сега. И Марица ще вземе първото място в крайното класиране. Междувременно резултата вече е 8 на 5 в полза на Марица. Първо техническо прекъсване, а маричанки водят с 3 точки. Отново се възобновява играта след първото техническо прекъсване и пореден аут от страна на сините. Този път това беше Наса Димитрова. Не, съдията казва, че топката е добра. Първоначално беше посочено, че точка за Марица и маричанки дори замаха топката за изпълнат начален удар, но в последствие съдията посочи обратната посока. Топката е за Левски волей. Точката е за Левски волей. Но Левски волей не се възползваха от този подарък и Силвия, прощавайте. И Мирослава Паскова изкара топката в аут от начален удар. Това е девета точка за Марица. Маричанки продължават да водят. Мира Тодорова, добър начален удар и това е аз. Аз на Мира Тодорова, която носи десета точка за Марица. Просто едно униния настана в отбора на Левски. Няма я тая искрица, която се виждаше в първите два дена. Като че ли май се предадох сините в този матч. И все повече настъпва срив в играта им, особено в посрещане. Този път Наса Димитрова успява. Резултата е намален 10 на 6. Самата Наса Димитрова на начален удар. Добър начален удар за Наса Димитрова. Сега Диана Малинова. Но Диана Малинова днес показа много стабилна игра. Успя да преодолее двойната блокада на сините и резултата е 11 на 7 в полза на Марица. Съумяват маричанки да поддържат тази предина. И това е аз за маричанки. Цветелина Николова го отбеляза, а сините тотално се пропукаха в посрещане и бърза треньора на Левски волей Радослав Бакарджиев да вземе прекъсване.
С намерението да промени нещо. Възобновява се играта при резултат 12-7. Виктория Григорова. Добра атака на Виктория Григорова, която носи 8-ма точка за Марица. Разпределителката на сините Петя Баракова на крайната линия. Диана Малинова. И това е точка за Марица, поредна успешна атака за Диана Малинова. И тя се отправя към крайната линия. 13-8 в полза на Марица. Отново не успяват сините в атаката си през центъра. И това е 14-та точка в полза на Марица. Неубедителни, все по-неубедителни минути в играта на сините. Отново Диана Малинова начали. Но дървошо посрещане. Прехвърля топката сините. Възможност за Марица. Неуспешна този път. Втора възможност за Марица. Силвия Андреева. Лек удар на Силвия Андреева, която само прехвърли топката, но нямаше кой там да я поеме. 15-8 за Марица. В този втори гейм разликата стана вече 7 точки в полза на Марица. Диана Малинова отново. И този път обаче Емануела Димитрова все пак успява в атаката си. Резултатът е 15-9 за Марица. Гергана Петрова ще изпълни сервис за Левски волей. Добър начален удар за Гергана Петрова. Прехвърля топката Маричанки. Сега възможност за сините, но и те не успяват. И това е отново Силвия Андреева. Силвия Андреева прехвърли, промуши топката през двойната блокада. 16-9. За Марица второ техническо прекъсване в матча. Се играта 16-9 в полза на Марица. Отново Левски не съумяха да направят добра атака. Дори и Виктория Григорова вече няма тази острота в атаката си през центъра. Отново Виктория Григорова и този път обаче най-накрая атаката е добра. 16-10 в полза на Марица. Виктория Григорова на начален удар. И Мира Тодорова. Мира Тодорова с атака през центъра. 17-та точка за Марица. 17-10. 7 точки е авансът на Маричанки. Малко трудно според мен ще
бъде на сините да стопят тази огромна разлика. Макар че в женски волейбол всичко е възможно, но не, ето това е поредна слабост в посрещането на сините. Силви Андреева отбеляза директна точка от начален удар. 18 на 10. Мария Танедева заменя Емануела Димитрова, която в този матч показа много неубедително присъствие за сините. Точка за Левски след атака през центъра 18 на 11. Дълго разиграване в момента се получава. Добра защита от двата отбора. Кристина яко ме отпусна. Отново добра защита на сините. Кристина Якимова. И това е... Не, спасиха отново маричанки. Диана Малинова успя да спаси. Не могат да организират и двата отбора атака. И най-накрая Нася Димитрова се умява да завърши това дълго разиграване. Резултатът е 18 на 12, 6 точки в полза на Марица. Въпреки, че Левски отбелязаха само две в своя полза, бърза треньор на Марица Иван Петков да вземе прекъсване. Все пак Марица води с 6 точки преднина, 18 на 12 в третия гейм, след като пловдивчанки спечелиха първите два гейма. Димитрова успя да направи добра атака за отбор си. И резултатът е намален 18 на 13. Блокада за сините и това е нова точка. Нова точка за Левски волей. 18 на 14. Аванса на Марица е намален. Само 4 точки предина за маричанки. Този път обаче Мира Тодорова успява в атаката си. Това е 20-та точка за Марица. 19 на 14. 19-та точка. 5 точки предина за Марица. Никола Николова на начален удар. Кристияна Якимова. Добра атака за Кристияна Якимова и резултата е 19 на 15. Отново прибягва до тази смяна треньора на Марица Иван Петков, който на мястото е Никол Николов, вкарва Велина Кънсузова. В края на миналия гейм тази смяна беше много успешна, като Велина Кънсузова спаси две много важни топки и помогна на съотборничките си да отбележа точка.
В момента обаче отлична атака на сините и разликата е намалена вече само на 3 точки. Марица води на Левски 19 на 16. Кристияна Якимова изпълнява начален удар за Левски волей. И това е аз. Аз за Кристияна Якимова. Не успя да посрещне Диана Малинова. Резултатът е 19 на 17. Само 2 точки в полза на Марица. Като използваме почивката да съобщиме, че в момента се играят и други мачове. В Плевен се играе мача за петото място между Спартак и Славия. Като Спартак печели първия гейм с 25 на 19 и във втория води 20 на 17. В мача за купата при мъжете на 8 на финалите Арда води с 1 на 0 гейма. Първият гейм печели 25 на 21, а във втория Славия води с 19 на 14. Всички резултати може да следите на специализирания волейболен сайт bgvolleyball.com. А в момента Наса Димитрова носи нова точка на Левски волей. Резултат е 19 на 18. Предината на Марица стана само една единствена точка след убедителната предина от 17 на 10 в полза на маричанки. А Кристияна Якимова отново на началния удар. Диана Малинова, обаче този път атаката е добра. Поискаха сините, дигнаха ръце, мислиха, че е фаут, но не. Атаката е добра. 20 на 18 в полза на Марица. Мира Тодорова на крайната линия. Смяна в състава на Левски волей. Пълна смяна. Връща се Емануела Димитрова в игрището. Излиза Мариета Недева. Мира Тодорова на началния удар. Петрова, топката е в аут. И това е нова точка за Марица. 21 на 18, след като сините успяха да стопят разликата само до една точка. Сега отново маричанка излизат напред. 21 на 18. И сега една грешка води до друга грешка. Лошо посрещане за сините. Нова възможност за Марица. И тя е успешна. Това беше Борислава Янкова. 22 на 18. 22 на 18 в полза на Марица. Три точки делят Марица от победа в този матч и първото място в крайното класиране. Но фаут! Този път на Наса Димитрова. Трета поредна грешка на сините. 23 на 18. Смяна в Левски волей. Излиза Кристияна Якимова. Връща се Мирослава Паскова. Опитва треньора Радослав Бакърджиев всичко, но просто явно този ден е денят на Левски волей. А маричанки успяват да надалеят по всички показатели над столичния тим. Наса Димитрова, блокаут. Резултатът е 19 на 23. Наса Димитрова на начален удар. Добър начален удар на Наса Димитрова. Спасява Наса Димитрова, но няма кой там да ви помогне. И това е 24-та точка за Марица. А не, прощавайте.
загледала се бях в резултата на Спартак. Плевенчанки поведоха с 2 на 0 гейма на Славия в матча за петото място. Междувременно точката е за Левски Волей 23 на 20. Три точки предина за Марица. През центъра на Борислава Янкова. 24-та точка за Марица. 24 на 20 за Марица. Връща се Силвия Андреева в игрището. А Борислава Янкова на начален удар. 24 на 20 за Марица. Възможност на Марица да затвори гейма. Диана Малинова прехвърля, възможно за Левски. Мирослава Паскова, Гергана Петрова и това е успешна атака на Гергана Петрова. 21 на 24. Петя Баракова ще изпълни начален удар за сините. Добър начален удар на Петя Баракова, който доведе до точка след намесата на Виктория Григорова. 22 на 24. Отново Петя Баракова. Която носи 25-та точка. 25 на 22. Марица победи Левски с 3 на 0 гейма. И с това оглавява класирането, крайното класиране след този турнир. Като можем да кажем вече и полуфиналните двойки. Това са Марица срещу Спартак Варна и Левски ЦСКА. Още веднъж да повториме. Марица победи Левски Волей с 3 на 0 гейма и с това взе първото място в крайното класиране, като ще срещне Спартак Варна, а Левски ще играе срещу ЦСКА на полуфиналите. За вас от столичната зала Христо Ботев коментира Ани Колева.